Здравейте, казвам се Мартин и днес ще споделя моите впечатления относно метода въртележка. Показа ми го моят господин по български език и литература в техникума, господин Бранимир Тасков. Методът цели да излекува някаква ваша травма и да реши някакъв проблем, който вие имате и осъзнавате, че имате, имате намерението да работите върху него. И е доста прост и първоначално ми се виждаше така доста невъзможно, но го опитах веднъж. Той е хубаво да се практикува повече пъти, но аз му дадох веднъж. И си представих една картинка, в която ми се подиграват децата в училище, която си е актуална история от моето минало. И после си представих как това нещо не ми прави такъв голям проблем. И с течение на времето мога да потвърдя, че метода работи, защото доста по-малко ми правят впечатление тия неща и реагирам доста по-адекватно спрямо тях в момента. Така че ви съветвам да му дадете шанс, но е много важно да знаете какво искате да постигнете и да познавате добре себе си и вашите проблеми, защото идеята е много добре вие да формулирате в съзнанието си къде ви куца и какво ви куца, да бъдете честен със себе си и ако повярвате, наистина то би могло да даде резултат за вас.